Вие гледате коментарното предаване Точка на кипене. Аз съм Светослава Рудов. Здравейте! Днес ще обсъдим политическата ситуация в момента, която меко казано е парадоксална. Наш гост е общинският съветник от ВМРО, е бивш кандидат за депутат Димитър Антов. Здравейте! Здравейте! Поканя го, защото той е така много откровен и никого не щади. Започваме след секунди. Вие познахте един предишен път, като ми гостувахте, казахте, че чалгаджии ще ни управляват. Казах повече, казах, като сме свикнали с мутрите, ще свикнем и с чалгаджиите. Да. Това казах. Вие сте пророк. Да, не знам кои ще бъдат следващите, но горе-долу до тук се получава. Как ви изглежда сега ситуацията? Смешна. Всъщност... Смешна. Ситуацията е смешна. Този, който най-много ревеше срещу несправедливостта на обществото, който усмиваше и охулваше всички, които управляват, сега трябва да управлява, а като гледа, май не му се ще. Да. Мама е по-добре да бъде критик, защото да, едно е да джавкаш и да критикуваш, друго е да поемеш отговорност и да почнеш да правиш нещо. Тоест, и не само нещо, всички даже неща. Даже не се появи, освен да се закълне там. Да. Той не се появи даже на екрана. И западиха много странно мълчание, което е странно за хората, които не ги познават. Но аз виждам, че тези хора изведнъж попаднаха в небрани лозе. Даде ми са вас, което не са и очаквали, не са и искали. И те не искат. Те искат май повече. Ако се явят на избори, те искат уж повече. Така ще се случи, че ще получат по-малко следващия и по-следващ път и ще обвинят някой за... И аз закона избирателния, и аз някой лош, който ми е говорил срещу тях. Но може би това ще е най-лесният начин да излезат от ситуация. Това е, ако сте чели старите моряци на Джордж Амаду. Подобна е историята. Един, който се прави на капитан, изведнъж му дава да стане капитан. И той се излага от всякъде. Да, това много често се случва всъщност в живота. Да. Затова Жоржи Мадо е световен писател. Има една такава българска приказка, когато те удари горния таван. Да. И сега е много смешно. А между другото и господин Борисов е склонен да си отиде, защото по тук нататък ще му е все по-трудно да защитава тази своя групировка икономическа, която се представя за партия. Нали? Но в нашите среди, в нашата култура, всичко може да мине за всичко. В интерес на истината, тези няколко дни, когато Борисов вече се отдръпна, нали, беше и малко в болница, си пролича, че ГЕРБ се оправя страхотно без него. В парламента. Има едно много силно поведение на ГЕРБ в парламента. Имаше друго нещо. Неочаквано за всички. Хората, които някога го издигнаха, това беше почти изкуствено издигане. Може би си спомняте тези години, 2001-2007, когато беше секретар, когато беше национален герой, когато беше харковатата чета на Бенковски. А ние виждахме, че този човек няма и този интелектуален потенциал да бъде някакъв успешен, разумен лидер. Просто той беше хубаво лице. Тези, които го издигнаха, обаче му бяха поставили очевидно задачата да създаде хубава физиономия, така хубава представителност на своето управление. И той привлече хора, които някои от тях са си много интелигентни, много добре спящи хора. Mm-hmm. Само, че на техи беше казано, имате ваша територия, за някои работи не задавайте въпроси. Господа Фандъкова е от тези хора, които са чудесни ръководители, но си имат определена територия, за която не ги допускат. Да, да. Човекът от Севлиево, от Габрово, този икономическия заместник министър-председател, беше чудесен също. Той е умен човек. Мислав Дончев. Той е умен човек. Начинът, по който говори, по който си бърже мислите, не казвам, че близък на моя, но аз го приемам много лесно този човек. Да. И този човек, ако ме управлява и ако има пълното право да ме управлява, без да му се казва какво не може да прави, защото определено ми се казва какво не може да прави. Един мой познат стана директор на болница с голямата амбиция да прави нещата. Може би така стечено обстоятелствата. Започва да идва с планове, с амбицията, иска да промени това, тази дейност. О, тук не пипай, това не е за теб. Отпитва друго нещо. И там не пипи, там е взели кой си. И накрая той казва, аз всъщност не може да правя нищо. Аз бях само едно лице. Да. Но се вижда, че в парламента, който аз следя всеки ден почти изцяло, доколкото имам възможност, защото човек пък не може и само това да прави, да гледа в телевизора цял ден, се вижда едно много сериозно тактическо и фактологично поведение на ГЕРБ. По-скоро това е... Аз съм сигурен, че ГЕРБ няма да се върнат на бял кон, както казват. Смина този период, мина. Това е по-скоро хубави маневри за безболезно отстъпление.
По-скоро е така. Мислите ли? Защото те от минус, значи всеки ги беше навикал, аз не ги защитам въобще. Просто гледам обективно какво никога се случва. Никога не сме били симпатизанти, ясти. Да. Не сме били симпатизанти, но какво се получи обективно? Значи всички срещу тях, те лоши и така нататък, влизат все пак с по-голяма преднина в парламента. Очаква се всички да им се нахвърлят и те да бъдат вечно битите кучета, нали? Да. Изведнъж виждаш едно волево поведение, те извличат от тази ситуация максимална полза. Вижте, и комунистите 40-те години са правили същото, но това не ги прави положителни образи. Те не ги прави, но има хора, които си ги харесват. Те се консолидират. И евентуално биха си запазили изборните резултати. Няма да ги запазят. Защото голяма част, казаха го и социолози, на които така и вярвам, и които, пак казвам, които симпатизирам, не на всички. Защото сутринта имаше едни, след изказването на господин Борисов, беше разговор пред камината, там, дето разговор селска кръчма беше този, неговото точно говорене, беше по домашни дрехи и изглеждаше точно като в кръчмата в банки. Той прекалява с това. Да, абсолютно да. Селщина. Не е, но това, уважение... не е това поведението на държавника. Други държавници блестят. Аз не знам този не говореше на мен. Премиер да се е появил по този начин. Той не говореше на мен, не говореше на вас. Той говореше на постолидето някъде от някой изостанало село месеците пияници. Има едно изключение. Слави Трифонов се появява по такъв начин. Слави Трифонов въобще не е мой герой. Планцук се появи, да. Слави Трифонов е мой герой. И слушай, те всички стояха чинно мирно с едни масчици. Стояха неговите, бяха с костюми, разбира, защото те са все пак интелигентни хора. А той беше се разпиштолил. И след това, и начинът по който говори, и ценностите, които неща, и начин по който ги получаваше като стария паша, той е пашата, да. А те са служителите му, не съм се борил за такава демокрация. Аз съм участвал в борба за демокрация. Така си губяхме, бай, то ще беше същия. За какво променяхме системата? Между другото, поведението на партия ГЕРБ е като поведението на БКП. Разпределят се между нас, нашите хора, нашия елит живеят добре, другите са пълнеш. Така изглежда. А всъщност обаче какво се получи, че в парламента сега ГЕРБ подкрепят Има такъв народ, Има такъв народ попадна в капана на останалите. Има такъв народ има, няма такава партия. Такъв народ има, ние сме този народ, но няма такава партия, която да го представлява. На практика те постоянно лавират и се мъчат да се измъкнат от хватката, която ГЕРБ им поставя. ГЕРБ им каза, господа, ето, заповядайте, управлявайте. Изборния кодекс. Те са прави. Да, управлявайте, хайде да ви видим, нищо лошо. Защото ГЕРБ много добре знае, че зад техното говорене нямаше една последователна кауза, която да обхване всички теми на обществото и да даде веден отговор. Те първо те търсят отговори. Няма този потенциал, няма ти такава нагласа. Те са шоумени. Ама шоуто свърши, почва работа. Те се отказаха днес от мажоритарния вод, който защитаваха на референдум. Те отказаха се, обяснявайки защо не можело да стане сега. Години наред говориха за президентска държава и това изчезна също. Защото се оказа, че това е просто един нещо, за което да се хвалиш да говориш. Той има и плюсове, и минуси. И плюсове са равни на минусите. И да ревеш само за една страна нещата е смешно. Не, те разбраха, че той е в техен минус вече. Ще гледаме цирк. Аз по-скоро залагах повече на този човек, Христо Иванов, който е той умен човек. И говоренето му, но там са се събрали орел, рак и щука. Там са толкова разнородни групи хора. Аз виждам и поведението им в общинския съвет. Там то не излъчва облик някакъв. Някакво последователство от поведение. То е много говорене, всичко говорене. Не знаеш къде стоят, не знаеш... Значи една партия е добра, ако като се възникне в проблем, ти да отгадаеш как ще постъпи. Ето, ние сме патриотите, имаме консервативност, заумисли, национална идентичност. Човек може да разгадае къде стоим. Без да ни пита. Да. Те стоят там. Не мога да кажа къде стоят тези демократите в общинския съвет. Те са винаги против каквото и да каже управляващите, само защото трябва да са против. Това е деструктивно. Това не създава авторитет. Не само, но е безлично. Оказа се, е безлично. Не създава авторитет. БСП-то стоят много повещо така. За тези неща ние сме на тази позиция и утре пак ще бъдем там. Ако вие промените, еди, какво сме съгласи с вас? БСП-то стоят много по-добре. Аз смятам, че БСП е много унижавана партия в момента. Не съм комунист, антикомунист съм. Тя е много подценявана, унижавана, омаложавана, неглижирана партия. БСП-то биха могли да бъдат чудесна партия, ако се отърват от няколко си там честолюбиви мадами, които искат да са и те феодали, подобни на Бате Бойко. Бате Бойко женски дрехи да бъдат. И които се опитаха да представят битката за България между Бате Бойко и госпожата. Не е това битката за България.
аз ние с тебе съм говорили, битка за България е да променим системата, която е безкрайно корумпирана, безкрайно свързана е с администрация, която рекетира хората, бюрокрация, която рекетира хората, и да се освободи възможността на хората да заравят малък и среден бизнес, да просперират, без да им се пречи от държавата. Да. Остави да ни им помага. В други държави, като Турция или на Западна Европа, им се помага, поне да ни им се пречи. И тогава много хора ще се върнат от чужбина, ще завъртат някакъв малък среден бизнес, хората ще бъдат заети, ангажирани, и това ще ги прави доволни от живота. Не че ще бъдат богати, но ще бъдат собственици на своя бизнес. Ще се чувстват добре. Всъщност левицата в лицето на БСП и в тези дни, нали, показа, че няма инициатива. Отново те не са на ход. И те трябва да изчистят своите идеологи. Нямат инициатива. Те трябва да заложат, да покажат някакви, както ние казваме, какво залагаме. Ние казваме, ние сме консервативни, нямаме, при нас няма ляво-дясно. Ние казваме, който е добро за България, който е добро за просперитета на държавата и работи при нас, защото трябва да е работещ механизъм, не да е някаква фантазия, разказ за нещо, което няма да се случи, което много често срещаме. И ако това нещо проработи, ние ще го приемем, независимо от къде, дали ще идва от Русия или от Америка. По принцип, от Русия не виждам практики, които бих могли да ползваме. Там е още по-корумпирано, там е още по-зле. Това е това, което е правилно, може да подесе. Чувал съм го от руснаци. Сега, да ви питам, в Общинския съвет БСП по същия начин ли седи? В Общинския съвет... Вижте, БСП трябва на национално ниво да поставят принципи. Да кажат, ние заставаме тези принципи. Сега какво да кажа, защитават работещите класа ли? То почти няма такава. Отказаха да защитават малки бизнес, защото аз съм ги питал. Тогава защитават ковачки, големия бизнес. Да кажат къде стоят като социална позиция. Кои социални слоеве защитават и каква е реалната е визия за обществото. Да излезат и да го разкажат просто така, че аз математика, който не съм чак толкова умен, да мога да го разбера. Аз съм изненадан, че не мога да разбера какво защитават те. Та тогава, като говорим, тя да кажем, ние съгласно вашите принципи, може да приемем част от вашите неща и при нас. Тоест, ние може да мене допитни точки, ама как да мене допитни точки, който не знам какво цели, къде отива. Как ще вървим заедно, ако не знаем той къде отива? Това е проблема на повечето партии. Да. Как ще вървим заедно по пътя, ако ние знаем къде отиват? Поне кажете къде отиват. Да. Докато ГЕРБ се очертава като партия на средния и едрия бизнес. Не, ГЕРБ се очертава като една икономическа групировка, която иска да прибере във фондовете и да си отиде. Не е партия на едрия бизнес. Тя пробира само нези от средния и едрия бизнес, които ще идат процент. И които ще помогнат за следващите избори. Аз мога да дам пример с гробищни паркове. И всеки път го давам. Аз давам конкретен пример, който може да се проведи утре, днес. Там една мафиотска групировка държи гробищата. Ние се оплакваме, че нещата са нарушаване на принципи, на закони даже. И те казват, ми мълчат си. Да говорим друга тема. И знаем, че оттам печелят господователи. Примерно целия Бенковски гласува с ГЕРБ. Там са ромски общности, които лесно се купуват. Лесно може се... ли да дадете някой друг пример такъв? Аз съм чувал в вземането обществени поръчки, че задължително то може да се прави. Едни и същи фирми печелят поръчките. Най-малко трябваше да ги разредят, за да живеят и други фирми, не само една или две фирми. Най-малко дори да... Да бъде толкова очевидно. И защото като се храни по-голяма част от обществото и то проспери, и за тях ще има повече. Ти ако една крава дава най-много мляко в стопанството, ти не храниш само нея. Храниш и другите, които дадат по-малко. Това е логиката. Очевидно те няма дългосрочни стратегии. Те казват така, докато има някакви пари, ще ги приберем и после може да се направим и на сърдите си отидем. Да. Това не е партия с идеология. А всеки път съм казвал, нищо лошо, но не е партия с идеология. А отрази ли се по някакъв начин при вас в Общинския съвет? Почувства ли се това, че Бойко Борисов оттегли доверието си от Фандъкова? Аз смятам, че още не го оттеглял, защото Фандъкова е един чудесен човек и ако той недоволство от резултати от изборите в София, не е виновен Фандъкова за това, напротив. Тя използва цели си чар жената, цялото си симпатия на хората към нея, за да привлича хора към ГЕРБ. Ако има избори за кмет, тя пак ще събере много повече гласове от това, като ГЕРБ събира в София. Той не хвърли ли така едно негативно петно върху един от бойните си коне? По-скоро ще му мине. Това беше емоционална реакция по първо сигнала. Няма да... Не би трябвало да... Аз се учудвам как може на двата си водещи кмета Димитър Николов и Йорданка Фандъкова да кажеш такова нещо след избори. Ще бъде много глупаво даже. Дори да си ако не човек, са толкова ако добри човек, резултат. Ако си извиниш, ще кажа, че просто е бил емоционално товарен. Колен проблем в София е, че неговите хора, гербажите,
са офарнали целият малък и среден бизнес в хватка на зависимости и ходят са адски недоволни и гласуват по принуда. Имат ли възможност да не гласуват, не гласуват. Аз мога да дам примери как се разполагат рекламните плакати на ГЕРБ върху паната, върху имената на заведението отгоре. Това е нагла история. И хората, които правят бизнес, винаги са знаят, че са зависими от местния кмет и че той може да им спре канчето, когато си поиска. Каква е тая демокрация, какво е това пазарно общество? Всеки път съм го казвал. Аз говоря дори тези за моя ресторанти нямат никакво желание да слагат тези билбордове на ГЕРБ. Те имат желание да правят бизнес, но понеже те искат да са в мита с властта, който винаги ще им намери някаква кусур, аз ще ви кажа как си властта се използва властта, за да причинява страх у хората. Ние към мелодиците сме против това, което се случва в гробищните паркове, сме цяла гилдия с много фирми в цяла България. Съветвам много, независимо от дружение сме, нямаме някаква непременно политическа, аз съм ВМРО, но другите не са ВМРО, нямаме някаква специална политическа пристрастност. Най-малко пък към тези, които ГЕРБ обвинява за горе БСП или ДПС. Нямаме, почти нямаме членове там такива. Ние казахме, че не сме съгласни с това, което се случва в гробищните паркове. И също нас започнаха леки елементи на заплашвания. Казвам ви, първо, всички членове на сдружението от цяла България получиха едни питания с няколко точки. Едната от точката беше нали, плащали си членски внос, колко път сте били на общо събрание, годишни събрания. Едното от питанията беше, защо членувате в тази организация? Една икономическа структура на България, НАП, задава идеологически въпрос на членовете ми, на моето сдружение, аз съм основател на това сдружение, защо членуват това сдружение? Това знаете ли какво значи? Гледайте да не членувате там, защото е опасно за вас. Това е сигнала. Аз чета една хубава книга, Дипломация на Хенри Кисинджер, ще ви цитирам четирите точки за свободата на четирите принципа за свободата на човека в демократичното общество. Мисля, че ги е писал Удро Уилсън. Той каза така. Свободата на вероизповедание и етническа принадлежност. Свободата на собственост, на разполагане със собствеността си, икономическата собственост. Свободата от физическо насилие и четвърта, но не по-малко важна точка, свободата от страх. Свободата от страх. Когато си заплашен, ти под действието на страха взимаш решения, които не са ти изгодни, той се ограничи на твоята свобода. Свободата от страх. Гебрите умеят да предизвикат страх. Получих 10 дена преди изборите, получих от СДВР, някакво, ми се обажа някакъв, да съм се явил на някакъв разговор, свързан с моето съдружението. Какво общо има това с моето дружение? Не са престъпници. Това са каменари, които всеки ден работят. До след това сме дружение с идеална цел. Напълно бил, че сме събирали членски внос, без да сме го учитали пред държавата. Тоест, без да сме минавали да даваме на нашите членове някакви фактурки там, документи. Обаче се оказва, че членски внос, който събира такова дружение с идеална цел, той не подлежи на данъчно облагане. Тоест, пак си е целият за нас. Дали ще даваме билеченца или няма да даваме, това са наши пари, които ние ще изходим за наши цели. Ние събираме някакви средства, нарекохме ги доброволни по принуда, за да не сме виновни. Но разбирате къде е нашата вина, че не сме спазили някаква процедура, която чиновник иска от нас, а нещо са нощители държавата. Аз, ако не има някакъв четовител, който да дава тия фактурки, аз парите, които събираме ние помежду си, трябва да ги дам само четовителя. В какъв смисъл има тогава да ги събирам? Но ние сме виновни. И знаете ли откъде е тази атака? Няколко пъти господин Чубалов ми подмяташе, господин Чубалов заместник мета, който отговаря за гробищните паркове, който е суверен на гробищните паркове, няколко пъти ми казва, аз имам връзки в НАП. Няколко пъти ми подмята така, добронамерено, защото аз съм водил и такива разговори с него човешки, без да сме в конфронтация. И това НАП се появи точно като трябваше. Когато аз трябваше да бъда оплашен, аз се явих. Вие го атакувахте и смятате, че той го е направил. В една телевизия гледахме, няма да спощаваме телевизията, не се спощава. Така ли пред нас? Защо? В Евроком, при господа Коледич, говорихме за гробищните паркове. Да. Беше много хубаво предаване сега, трябва да се каже. Аз казах също тези неща. Аз казах тези неща. Еми, след една седмица всички получихме от цяла България. Те ми се обаждат. А даскали, какво да правим? Какво да им отговаряме на тези? Те ни питат, защо членуваме в сдружението. Ми кажи им, сдружението защитава интересите. Всички отговориха така. Атаката спря. Поне да сега спря. Между другото, слушай, нека да кажем, че Люба Колезич даде думата и на другата страна. Той имаше възможност, господин Чубанов, тогава си спомням, че не се включи, но други хора се включиха от Общинския съвет по същата тема. Тя даде възможност всеки да се включи. Вие знаете какъв безобразен конкурс направи, при който назначи човекът на мафията да бъде директор на гробище в момента. Госпожа Фандъкова обеща да промени този
Факт. Аз смятам, че господин Чобанов е изключително вреден за имиджа на управлението, не само на ГЕРБ, управление, което е управлява Общински съвет на София. Вижте то, сега. То не е само ГЕРБ, то са всички там. Аз трябва да ви кажа, че пък имам лично аз страхотни тен опит с господин Чобанов, когато беше заместник министър на културата и след това вече като заместник кмет в първите години. Да. Заедно сме правили едни страхотни акции. Например, възстановихме гроба на Лора Каравелова, който беше порутен и поруган и изчезнал там до гроба на Яворов. Мога ли да кажа? Аз го възстанових. Ами, добре, ама аз при него се, тогава не се познавахме. Сложих камъните отгоре аз. Да, и помолих господин Чобанов и общината да се хване и да ни помогне, защото ние бяхме така, направихме една подписка и човека направи това нещо. Той беше, тогава вече беше кмет, заместник кмет. Заместник кмет беше, да. Кога, когато направихме Каравелова, вече да, не беше заместник. Да, да, да. Всъщност той тогава ни се помни, и го направихме. И съм с много добри впечатления. Слушай, от собствената от работата време, си. Дълго време съм правил компромис с него, съм смятал, че може би не е това, което си мисля. Аз съм бил добромен къде. Това, което прави в момента, да задържат тези мафиотски групи, да ги оправдава по този смешен начин. Може ли да си представите? Дало е част от камеделска дейност на една фирма, която е определено свързана с подземния свят, и мога да потвърдя. Дало е една огромна част, която тя печели милион годишно, също това, че тя е дала някакви дарения за 2-30 хиляди лева. Казвам и те даряват. И по същата логика ще даря една кола на МВР и ще държа цялото МВР да ми обслужи целогодишно. Това е смешна история. Това е очевидно съшита с бели конци. Добре, история. Но господин Антов, тази история с гробищата е стара. Ние 2 години я дърчим вече. Тя не се променя, госпожо. Нали смениха шефа на гробището? Точно смениха шефа с тази жена, която е още по-тежкия случай. Още по-зле. Те бяха заедно. Тя му беше заместничка, той беше, сега се смениха. Той е шеф, тя е заместник. Тя е шеф, той е заместник. Смениха си екипа. Един стана шеф, другия заместник, обратно стана. Нищо повече. Там се извършва страхотно кадруване. Постоянно се подменят хора с наши хора. Ежедневно става това нещо. Наши хора в кавички, в смисъл да, техни цари, хора. Цари страх от уволнение. Назначават се роднини, приятели и всички не са свързани с някаква рода. Той же, ако прокуратурата влезе, аз я призовам да влезе, но тя явно това не е интересно за прокуратурата, тя ще види тези неща, те са очевидни, очевадни са, не са очевидни. Аз казвам, че те не са. Ако бяха прави, ще ги гледат да ми оспорват. Те не ми оспорват. Те премълчават моето говорене. Най-добрият начин да премълчат. Какво като лай този? Кой е този? Това е техната логика. Не. Вашия глас се чува достатъчно силно. В нашата телевизия се чува, да. Не само в нашата телевизия, ето и при колежи, че и на други места. Вие по принцип ви харесват журналистите, защото не цепите басма на хората и на ситуациите. Знаете ли колко много хора бих казали разумни, защото просто те се пресняват от телевизия, защото аз съм бил учител и съм се освободил от това преснение, но телевизията не дават гласност на нормално говорещи хора. Вие не стържат някакви екстравагантни случаи. Аз имам страхотни забележки към начина, по който работи журналистиката в България. Безкрайни забележки. Аз ще напиша подобна статия, както написах за образованието и няма да бъда добромерен към вас. Надявам се нас да ни пощадите. Боя се, че след това говорим. Няма да ме кажете повече. Да си изпрося милост. Не вие, но по принцип цялата тази журналистика е много, много различна от това, което обществото би искало от нея. Така, да се върнем на изборите. Вие бяхте и кандидат депутат. Бяхте ли свидетел на някакви така тъмни неща, които се случиха на изборите? Някакви нечестни ситуации? Не, самите избори не мога да твърдя, че е имало нещо, което да е... А защо тогава ГЕРБ загуби? Аз не знам вашите резултати на ВМРО в София какви са. Същия брой хора, които избори, само че сега беше по-голяма активност, ние малко паднахме. А и ние сме, се явяваме сами рядко, преди бяхме в 7-8%, а бяхме заедно с другите. И сега, ако се съберат гласовете на нашите и на другите, пак бихме влезли, но значи, горе да там нашата позиция беше принципна. Господин Каркачалов, аз искам да звучи така, българина е сервилен и като гледа другите, ги мери своя шин и смята, че те са сервилни. И сега, ако кажа добри думи за Каркачалов, ще кажа, че съм сервилен. Не сме приятели с господин Каркачалов, не си пием пиенето заедно. Виждаме се веднъж месеца. И аз питам уважение към него от това, което чувам, че говори и което прави. Аз смятам, че той е лидер на партията, в която членува. Аз смятам, че той прави добри, разумни неща. Са, че бил Шкебева, че бил и къв си. Ние не си избираме министрите по красота. Ти ако тежиш да прави операция, доктор, не го гледаш дали е строен и красив, а гледаш дали може да прави операция. Нали? По същата логика. Защото те си избираме политическите лидери по красота. Ми те може да са красиви и тъпи.
И крумпина. Не, не, господин Каракачанов си има своята харизма. Той си е нормален човек. Да. Бил еди къв си, бил, това са смешни говорения. Искам тези говорения на журналистите. Вие ги рекламирате такова говорене. Че бил ще бе говорене. Това от журналисти го чувам, не го чувам от хората. Такова говорене е поръчково. Аз смятам, че журналистите го правят нещо от тема, това не е, а защото трябва да уязвят някого. Не съм чула журналисти, които да казват такива неща. Чула съм. Да. Има такива реплики някакви, тук-таме, от тролове на противници в социалните мрежи. Ами добре, в шоутата на господин Слави Трифонов често се появяха такива говорене и те са си доста гледани и беха доста зли. Между другото, господин Слави Трифонов беше охулил и Лили Ванова, певицата, да, което въобще не му прави чест, защото той е една хилядна от нейното музикално. Самия Слави Трифонов е една развалина в човешко-физическо отношение. И в музикално отношение е пълен инвалид за мен. Тоест, ако тръгне човек по тая линия да по някакъв грозен, неетичен начин да се отнася към другите. Това го прави. Значи, има хора, които заслужават да бъдат... И него могат да го подхванат. Да критикувани с сарказъм, но да критикуваш една жена, защото е възрастна. Еми всички стане възрастни. Възрастта не е обект на критика, защото тя не е по собствена воля. Във всякакво западно общество това е абсолютна дискриминация, това е недопустимо отношение. Грозна история беше. И към жена, грозна. И към възрастта, и това е абсурд. Грозна история беше. Аз, да бъде аз, по този като начин. Има, като знам още някои такива случаи, аз казвам, този човек не му е чиста кожата съвсем. Това казвам, нищо повече. Да, защото и той възрастта никого не щади. Той отива на тайм, както всички аз, ние. Аз не го критикувам, че има някакви проблеми с здравето, защото това е човещина. Даже бих му съчувствал. Човещина, разбира се, ама това са етични неща. Как се чувства човек, който не се чувства на другите? който е агресивен като другите? Когато има задявки с недостатъци на политици, които са си причина да живеем по-зле, да, сатирата е част от обществените нужди. Сатирата помага, защото си чисти от недъзите си. Това е, тя работи, тя е полезна. Но каква сатира има да имаш към възни хора, да? Не, има нещо друго, че аз забелязвам, не знам какво е вашето мнение, понеже вие винаги идвате с един голям кръст на гърдите. О, там си кръста винаги, да. Не мислите ли, че при много от нашите политици, особено тези, които са сега в парламента, личи една липса на елементарно човешко смирение вътрешно, което всеки трябва да има, или че една наглост, една... Обърнете се към миналото, 40 години комунизъм, който учи на атеизъм. Никой не поумня от тях. 40 години комунизъм, който... Не си взеха уроците. Комунизъм не учеше, че моралните ценности на религията са нещо вратително, отживяло, и ние ще започнем от начало с нова религия, комунизъм. За тия 40 години се скъсаха едно-две поколения. Знаете ли... Специфичното на социалната еволюция, тази, която е не биологичната, от която е възникнал човека, специфичното при нея е, че не може да има скъсано поколение. Изчезва едно поколение, всичко изчезва. Значи, ако ти... Всеко поколение предава само на следващото своите социални познания, а те включат точно тази култура, тези морални норми. И смирението, уважението към другия е част от тези норми в нашата култура. Ако ти скъсаш едно-две поколения, както скъсаха отношението към земята, българин няма отношение към земята и към използването, за което е било част от културата и традиция. Малко се връщаме вече. Две поколения скъсване, няма от кого да учиш тези неща. Две поколения е било забранено да го правят. Ако две поколения забранят да говорим български, трето поколение въобще няма иска да учи този език. Давам ви пример. По същия начин с тези морални норми, за които говориш. Няма ги тези морални норми. Аз съм възпитан, за слава Богу, от една баба, която не гледаше много на комунизма, на сериозно на този строй, и съм мисля, че това ме до някъде ме е пощадило. Баба ми си знаеше нейното. И това чудо ще мине. Така беше логиката. И това чудо ще мине. Да. И аз мисля, че това се на вас дължи, че съм малко по-освободен от такива ограничения. И аз смятам, че моралните ценности са задължителни за оцелено общество. Те не са измислени, защото сме се родили морални и защото сме възвишени. Те са жизнено, кръвно необходими за оцеле социума. Тези морални норми казват, ако постъпвате така, ще оцелеете. Това са културните норми, които се предават от поколение на поколение или най-много през поколение, дядо на внук. Скъсаш ли две поколения, това отива. Те първо трябва да ги издирваш в миналото, да ги създаваш отново. Много трудно се възпитава отново. Всъщност, вие говорите за себе си, но това са принципите на ВМРО, които защитава. Да, гледайте какво правят родителите. Ми те не искат децата им да учат още. Искат децата им да получат диплома. Това е абсолютно скъсване на изначалния смисъл на това да получи диплома. Ми да знаеш нещо, умения, от които да се храниш после.
Родителите те са идиоти, за да не искат това децата си. Научете, те да кажат, научете нещо, което ще ви храни. Това е скъсени са тези изисквания, които някога съм чул от дядо ми, от дядо. Да, защото имаше, нали, една приемственост. При социализма най-така известна беше тази фраза, учи за да не работиш, нали? Да. Което е абсурдно. Абсурдно. Учите за да не работиш. Ами, вижте, като се... И се възпита едно поколение, което мързалува. Сегашното поколение, аз ще ви посъветвам и господата, които ни гледат, ако има възможност да... Тази статия, която съм написал, ще качим в интернет за образованието, тя цена. Тези неща съм ги разказвал, поне както ги мисля аз. Най-малкото ще видите какво мисля аз. Може да не съм най-правия, най-разумния. Къде ще качите тази статия? Ще качим в интернет, може би в моя фейсбук ще го качим. ВМРО София Антов. Тя е 12 листа. ВМРО София Антов. Тя е 12 листа, не може да се напише на... Да се пусне вестник. Те трябва да пуснат вестник за мен. Няма да го направят. Да. Няма да го направят. Но мисля, че са разумни неща, които могат да се прочитат за това. Тази идея, този разговор за моралните ценности е много велик, много важен разговор. Защото всичко се разпада. Което виждаме. Слушай, не можеш да бъдеш между всички култури. Ти трябва да защитаваш някакви културни норми. Добре, отказваме се от български, взимаме германските. Ние не взимаме никакви. Ние се балтаем между норми. Искам да кажа, не отказваме се, сме ги забравили българските. Да, и на какви норми се подчиняваме в момента, за да съществува социума. Значи, моралните норми са ние, които ослепват хората в общество, иначе сме отделни индивиди, които ходят самотни из гората. Моралните норми са ние, които събират отделните индивиди в един социум, в една обща група. А оцеляването винаги е свързано с принадлежност към група. Да. Това е от животните до човека. Когато следим какво се говори от парламента, какви думи се използват, начина по който се обръщат един към друг. Начина на мислене. Това е толкова елементарно и грозно поведение на практика. За говоренето виждаш какви мисли се стоят в главата на този човек, какви ценности, каква оценъчна система този човек. И аз някой път се стрещявам как тези хора са там начало на държавата. Да. Да. И защо? Защо толкова много хора, хиляди хора ги подкрепят? Много, живеем в много объркано за обществото ни време. Аз ви миналия път си ви казах, в опасност за оцеляването. Ние сме на ръба на оцеляване. Не защото сме се намалили като бройка, а защото сме безкрайно объркани като култура. Ние сме забравили старата си култура, нова не идва. Прибираме разни лумпенски елементи от всеки култури и това не отива на добро. Ние не сме консолидирана социум. Гърците са запазили тази своя обща култура и гърците ще оцелят. Днес чух Тошко Йорданов от парламентарната трибуна, този, който от Има такъв народ, нали, се изявява най-много, да казва следното изречение. Ако Радев ни даде мандата, тогава ще видите. Това е президент. Ако Радев, това да не е метача на парламента. А защо тогава да видиме? Защо той не каже какви намерения има? Той не е избран. Самия израз. Не, той не е избран. Отношението му към президента, с който те играят в една политическа игра дори. Да. Няма нулево уважение. Това отношение и към държавността. Той държавността за него така. Е повод за някакво шоу. За някаква да сме смешка. Не само, но ти говориш пред цяла България. Добре, и да се държиш като хашлак, като И защо той трябва да крие планове си? Някой ще му ги открадне ли? Значи той не е избран за шеф на тайните службите да пази нещо в тайна. Той е избран на публично място да каже какво ще прави. Той е длъжен да го каже. От уважение към тези, които го избират. Защото ако го каже предварително, че ще върнат мандата, веднага ще им се нахвърлят. И те държат още една седмица. Сега ще търсят повод да отхвърлят мандата, ще търсят повод да те казаха с БСП никакво. Ми БСП казаха, господа, ние не искаме от вас да сме част от вашето правителство, ние ще ви подкрепим по определени точки. Примерно, разследвания, съгласен с разследвания за корупция. За как са изразходвани европейски средства. Айде да видим дали толкова ще разкрият нещо, като толкова не говориха за разкриване. Даже им даваме шанс. Без така, даваме шанс. Ако няма нищо, ГЕРБ също подкрепиха такава комисия. Ако някой не намери нищо, ще извиня ГЕРБ. Да, нека така да кажат. Но те не искат и това да правят. Направиха комисия, която да разследва 100 години назад, едва ли не. Ама ако не направят правителство, тая комисия утре ще се отпадне. Естествено, това е пак също прах в очите. След 2 седмици тя ще изчезне. Това е прах в очите. Да. Просто... Това правят в момента. Какво е прах в очите? Правят някакви такива естини ходове с пошилки. Това са пошилки. Това не са хора, които искат да ни управляват и които могат да ни управляват и които ще ни доведат до верен изход. Не са това хората. За съжаление, така е. Но не са и хората от ГЕРБ. Съгласете се. Тези хора са доказани, хитреци, икономическа група, която иска да печели пари. Не са моралните българи, които ще жертват нещо от себе си, за да направят нещо добро в обществото. Такива хора търсим да ни управляват. Че са си дигнали заплатата над 10 000 лева на депутатите?
Вчера го пишеше, не, аз не повярвах, защото цял ден гледам парламента и това ми е обягнало. И четох авторитетен източник. Това е гласовено. Дето говореха, че трябва да бъде 1 лев субсидията за партиите, обаче техните пари си ги дигат. Техните пари са над 10 000 лева вече на депутатите. Колегите, исках да обсъждаме с вас и въпроса за този изборния кодекс, за промените изборния кодекс, да. Ако проявите интерес. Да. Защото явно, че това е злободневна тема. И е, днес така, цял ден по това се говореше. Е интересна, да. Тема. Вие какво мислите? Да, това между е другото, нито една от така приоритетите на ВМРО не беше поставен на дневен ред. Нито един. Ние поискахме, бехме поискали интелигентно гласуване. Т.е. да гласуват хора, които имат... Могат да четат поне. Да, които имат някакъв културен статус, и образователен статус. Не да. Са неграмотни. Да, да. Обаче те не го поставих. И с надеждата, че ще се намали този купен вод, защото се купуват най-лупенизирана част. Даже циганите, които са по-интелигентни, не се връзват толкова лесно. Аз имам приятели тук от Бакърен, от циганската махла, хора, които са си стоят на някаква позиция. Това са работещи хора. Аз съм длъжен да го кажа, защото като кажеш циганите и слагаш всичките в кюпа. Много вече не са от тези бедни... Аз трябва да ти кажа, че тези, които си ходят на работа, които контактувам с тях, срещам ги през деня вечер, тези хора не са далеч от моя начин на мислене. Тоест с тези хора бихме могли да живеем спокойно заедно. Но вижте, тези играчи, политически играчи, къде ще намерят лесна плячка? В най-низките социални слоеве, в най-лупенизираната част и на българското и на циганското общество. Там лесно се купува. Там лесно се лъже. Не само цига, и българското, защото има такива ниски социални слоеве. Такива слоеве винаги има. Защото е винаги на слоеве, то не сме всички равни. Също по отношение на гласуването по пощата се прие по електронен път, машинно. Това с машинното гласуване, аз видях само, аз бях на изборите, влезах във всички секции, които раздаваме храна на обяд, нощно влизах всяка секция. И съм питал почти всеки председател, мисля, че имах право на това, не знам, някой да ми е казал, че няма право. Председател на секции, каква ли е гласуването, има ли... Аз видях, че дори 80 годишни хора гласуват с машината. Аз ме беше страх, защото не бех информиран как си гласувах ръчно, но аз съм учил по математика, би трябвало да хареса машината. Но си гласувах ръчно. Аз съм консервативен човек, съм поначал май. Щом като харесат обаче хората, що пък не? Не, то просто предварително трябва да се поинтересуваш, защото там трябва все пак бързо да минеш. Не можеш да седиш да се чудиш. А не можеш ли да пуснат няколко машини по телевизията вечер да пускат по едно клипче всяка вечер по 5 минути как се гласува? Можеха, не го направих. Защо не го направих? Имаше в YouTube, съм виждал. Можеш да го качат в национална телевизия 8 без 5 до 8 часа да го показват. Много страшно. Да показват. Господа, ето, ти искаш тук, аз исках да видя... Може би не са имали интерес. Аз исках да видя алгоритъма. Аз съм достатъчно древен човек да видя алгоритъма, по който става. Това нещо тук да направя. И понеже не бих, беше ме срам да питам сега, кой я ми покажи какво да правя. И се гласуха. Според вас, това, което ще приемат те, гласуване по пощата и по електронен път, опасно ли е? Ами вижте, ние сме поначало страната на корупцията, страната на хитруванията, на надлъгванията. Ние сме с това известни. Значи, ако някъде по света го има тук, там е, при нас няма случай да не е така. И това, обаче, всеки път казвам, това е самоубийствено за един социум. Съдимото надлъгване изчерпва жизнената енергия. Ограничаването на възможността на човек да проявява своята активност, социална активност. Ограничаването се дължи на чиновници, на бюрокрация, на системата на обидежиство, което в момента съществува в държавата. Тя убива инициативата, убива приходите към обществото, обществото залинява. Това е като да махнеш корените на едно дърво. Ще изсъхнем. Това категорично е неизбежно. Ще го кажете много хора след мене, чувал съм го и много хора да го казват по различни начини. Ние трябва автоматически да събереме мъдреци ли ще бъдат, партийци ли ще бъдат и да обсъдим как да спрем тази... На първо време трябва да спрем максимално тези чиновници, бюрократи, които са създали цели иерархии в институциите и живеят много добре от тези институции. Добре, аз говоря и за образование, и за правосъдие, и за медицина. Това трябва да бъде спряно утре. Господа, това е изключително важно. Другото си е говорене. Другото е сладко говорене. Това трябва да бъде спряно утре. Спреме ли това? Дарем ли възможност на хората, които имат инициатива да правят нещо, да го правят, да се почувстват достойни, че не ги рекетират на всеки завой? Тогава хората ще имат по-добро самочувствие, ще се чувстват по-щастливи в тази държава. Искам да ви попитам обаче, това е изключително важен въпрос. Днес цял ден се говори, не само днес и предните дни, че когато се въведе по пощата и електронно, тогава щело да има честни избори. Не, винаги ще намерят начин да се... По пощата ще събереме халата всички цигани,
този раздавач на пари, ще кажа, ето и 20 лева, ето гласувай. Ще изгласува много по-спокойно. Тоест, купувачите на гласове ще са много по-спокойни в своята работа. Какво ще има в плика? Да. Няма да има изненади. Повече от това нищо. Докато променя. Тук все пак как, влизаш как променяме купения вод? Как променяме купения вод с почтата? По никакъв начин. Единственото надеждата на господата от Има такъв народ е, че ще се съберат повече гласове от чужбина. Там има някакъв таван от хора, които ще гласуват, ако се само увеличиха секциите. Аз нямах нищо преди да случат секциите в Западна Европа, но знам какво става в Турция. Джабаски беше там. Лично ми каза. Става въпрос за списъци, които още не знаеш дали тези хора са български граждани. Става въпрос за направо подаване на готови бюлетини, гласуваш, нарушаване на всички нормални принципи и законността на едно гласуване. И това минава. Днес никой не повдигна въпроса за гласуването в Турция. Никой. Ами, това е сериозен проблем. Са, истината е друга, сигурно, че... Сигурно не случайно не го повдигат, за да си осигурят подкрепата на ДПС. Да, очевидно е така. Има някаква задкулисна договорка. От друга страна, аз смятам, че и там има някакъв отлив на самите турски граждани, които не са чак толкова големи фенове на господин Доган. И че аз смятам, че леко по леко и самите хора ще забравят следващото поколение турци няма нищо общо в България. И да ги караме, да ги карат да гласуват те, просто те не знаят български. Те не знаят български, имаше такива репортажи. Да. Какво става да пишат на български? Обаче при тях, както се вижда от турските сериали, има много силна йерархия в семейството. Да. И, примерно, по-младите може да не знаят български, има бащата, който е Тартура, там да. Патриархалното общество, като им каже и всички отиват. Между другото, тази йерархия... Освен това, те имат лични карти. Тази йерархия е симпатична, бих казал. Да, симпатична, определено е симпатична. Аз харесвам... Това, което проповядват, аз не гледам турски сериали. Едно стойностно семейство, да, което не, е. Не гледам турски сериали, но ти говориш отдебе за тези морални норми, които ние сме пребегли. Именно. Там, въпреки, че има и фундаментализъм религиозен, има едни морални норми. Ти знаеш, че много трудно да ти излъжи турчин. Той ще бъде натемосван от фамилията, за която говорим. Там пазят някаква чест. И това е масово. Това е водещо. Това е задаващо облика на техното общество. Тази моралност е чудесна. Аз уважавам турците и имам много турци приятели. Специално в твое отношение така. Ето тя да ми се признае. Да, това, че нашите тук бивши ченгета, като господин Доган и там свързани с службите хора, се възползват, и не е честно, но аз се надявам да отшуми. Гадно е, грозно е, някой ще го заклеймяват хората, но аз се надявам да отшуми. Еми, ние сме в ситуацията на германците, които след Холокоста се чувстват гузни към евреите, по същия начин, след нашите комунистически сцепки с тия смения на имената и даже на изписаните на гроб имена, да им смея името, имаше такива случаи. Ние сме леко гузни към сега, в интерес на истината положава. По отношение на досието към Доган и въобще хората, които са били в Държавна сигурност, аз имам така по-особено мнение, съм го изразявал много пъти открито. В това досие, което аз съм го чела, на Тома Биков излезе книгата, там се вижда, че той е имал тогава, всъщност е работил против. Работил е за държавните служби, които са били в ситуация, когато България била заплашена от Турция. Да, всъщност той е бил в държавните интереси. Да, аз тогава държавните интереси. Категоричен съм, че не може да обвиняваме в антидемократично поведение всичко ние, които са работили за България по време на социализма. Да, и тогава имаше държава, имаше България, имахме официално... Верно, че следяло е своите приятели. Не искам да кажа друго. Но все пак е в интерес на България. Искам да развия тезата. Да се отдишиш от 40 години история на държавата си, защото е била социалистическа, че е минала през този турен период, е национално предателство. Тя си беше държавата България. Това, че сме били сервилни към Русия. Еми гъсте бях сервилни към американците. Ама те не се отдишат от тези част от историята си. Значи това си беше България. Някой е бил външно разузнаване. Ми да, защитава е България. Но аз съм чувал гърлския хора. Разбира се, да. Аз бях учител по математика и съм два пъти отличник на Министерството на образованието и на миналите ресурси. И какво да се откажа? Аз бях перфектен учител. Какво да се откажа от да бъда някакъв враг на демокрация, защото съм бил добър учител? Това е смешно. Да. Това е смешно. Но тези ново демократи, които се появиха, които трябваше да отечат всичко старо, за да докажат себе си, че са някои важни. Мисли сте, че ценностите пак ще си дойдат по местата? Не ги ли загубихме окончателно? Пак, има ли шанс казвам, да се върне? Като се поскъса веригата две-три поколения, почваш от начало. И се балташ дълго време. Ще ни трябва дълго време, но ние трябва да проповядаме тези ценности. Да започнем да ги проповядаме. Интелигентни хора трябва да го правим. Ние не го правим. Интелигенцията в България обикновено чака да се случат нещата от някой друг. Недопустимо поведение.
Непостижимо само поведение. Като ми останаха само 2-3 минутки, бихте ли ми казали каква е вашата прогноза за това, което сега ще се случи в България следващите месеци? Прогнозата ми не е добра, но... ВМРО дали се готви за някаква ситуация? Прогнозата ми не е добра, но моят съвет е да се опитат тези опозиционни партии, тези антигербаджански партии да намерят някакъв консенсус, да не прескачем от избори в избори, които може да репликират, да повторят това, което се случи. Какъв е смисъл от всичко това? Хората ще омръзне. Ще кажат, пак ни излъгаха тези ни даваха надежди, пак си излъгахме. Ще ми се тези да наделят разни егото си, разни хора там от останалите 70%, които са 60%. Аз съм сигурен, че дори за разлика от моите колеги от ВМРО, аз смятам, че и в ДПС има мъдри хора, които биха правили такова държавническо чувство и биха подкрепили такова правителство без да участват в него и то да проработи в смисъл. Разбира се, като се отърват такива, като Певския, те мисля, че се отърваха от такива от него, да проработи такова правителство и да върне някакви нормални норми на демокрация. Ние излезахме от нормите на демокрация. Това е най-лошо. Аз съм чувал, че и господа американците, които при всичките ми негативни отношения към тях, знаят каква е нормата на демокрация, не са доволни това, което слушат в България. Те казват, излезахте от мерките. Добре, ВМРО... Ние създавахме някакъв феодален режим. ВМРО, готви ли се за нови избори? Ние ще се готвим нормално. Ние трябва да... За нас е важно да изчистим някаква концепция. Ние трябва да кажем, тези принципи са несменяеми за нас. Аз съм го казвал и друг път. Ние говорим за прагматизъм, за консервативност, здравомислие, национална идентичност и национален морал, който идват от миналото, да ги припомним, да ги разпишем и постоянно да ги рекламираме пред хората. Трябва да ангажираме повече църквата, православна църква. Тя да се включи в не с нейните си устарени такива догматични говорения, а с нормалното човешко говорене, да припомнят на хората, кои са уния норми, които са ни прекарали 500 години през османското родство и са ни довели до оцеляване като народ. Ние трябва първо даже да се получим от това, какво става пред турското, да видим как сме оцелели, защото трябва да оцелем като култура. Но не искате веднага да култура. Се явявате на избори. Мисля, че ни трябва време. Мисля, че ни трябва още малко време, за да се изчистиме, за да изчистим концепции, за да кажем на хората точно къде да ни търсят, в кои сектори. Ние казваме какво мислим за образованието, какво мислим за правосъдието, какво мислим за здравеопазването. И хората казват, да, тези са разпознаваеми. Трябва да сме разпознаваеми и това безкрайно уговорене, което по-често не казва нищо. Да. Благодаря ви. Да. Благодаря ви за този интересен разговор. Ще видим какво ще стане и пак ще си говорим. Да. Благодаря на вас, че бяхте с нас тази вечер. Сбогуваме се. Останете с програмата на телевизия България 24.